под града явно минават други канални. Така че този камион има нещо като промокачка и отпушват всичките шахти и смуква. Така че смучат канализационните шахти. Тук всякакви канали има и подземни, и надземни. И сега ще минавам в един тунел под канала. Луда работа с тия канали. Така че абонирайте се за канала на Иван от Каран, за да получавате повече актуална информация за шахтите и каналните истории в Холандия.